Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниела Ангелова и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцентите върху актуалните теми. Какво се случва? И шестима от прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет поискаха освобождаването на Иван Гешев. Говори Николай Свинаров. И още, пред какъв риск е изправена страната, ако до 11 юни няма прият бюджет за 2023 година? Питаме професор Александър Томов. Обратима ли е демографската криза? Анализ на професор Иван Данов и Пламен Милев. Ескалация на напрежението в Близкия изток. Израел възобнови ударите в Газа. Коментар на международният анализатор Давид Леви. Време е да започваме. Какво се случва? И шестима от прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет поискаха освобождаването на Иван Гешев. Говори Николай Свинаров. Добър вечер и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Как разчитате това искане, тази изненада, която видяхме от Висшия съдебен съвет? Ами много сложно е да се прави анализ. Аргументите видяхте ли ги, мотивите? Да, много сложно е да се прави анализ на поведението на хора, които променят поведението си в важни моменти. Много бързо го промениха. Аз, разбира се, смятам, че това от една страна е въпрос на професионална чест и достоинство от тяхна страна, но винаги остава едно съмнение и колебание за предварително сработени сценарии в реализацията, на които в момента участваме. Отдавате го на това? Сценарий. Възможно и да е тази така. Тази рязка промяна, защото мога да цитирам аргументите. Искате ли да знаете, разбира се, ще бъде полезно. Извадих си. В мотивите си те посочват довеждането от Ясен Тодоров по указание на Гешев на израелски експерт на мястото на опита за атентат. Ами, ето едно поредно дело или преписка, не знам как е оформено към момента, за което всички коментират без да знаят фактите реално. Първо, ние не знаеме, продължаваме да не знаеме дали Гешев е казал на Ясен Тодоров да доведе специалиста и така нататък. Има неща, които могат да се коментират, само ако се познават всички факти. Факт е обаче, че цялото ръководство на прокуратурата и следствието фактически беше призовано на това събитие и понеже има право да говори разследващия прокурор, аз още не знам кой е, не знам вие дали знаете. Не. Но се твърди, че само с разрешение на разследващия прокурор, впрочем, както пише и в НПК, могат да се обявят данни от едно следствие, ако такова има, защото ние и това не знаем. Вероятно има, на този етап казва, че има. Може да е преписка само, без да е образувана като следствие. Най-вероятно образувано следствие срещу неизвестен извършител. Така е хода на нещата. А дали извършител и съответно поръчителите на този сценарий ще бъдат разкрити е друг въпрос. Отговорете според вас? Според мен не. Според мен оставката всъщност е един от способите да се попречи на разкриване на обективната истина. А каква е била целта според вас на този опит за атентат? Аз не говоря за опит за атентат. Нека да говорим за... За какво да говорим тогава? Трудно ми е да го определя при липса на достатъчно данни, защото... Те са противоречиви, юрист, господин Сина. Работи... Да, те са противоречиви, но ние не знаем кои са верните факти. И докато това дело се разследва от хора, на които се иска сега оставката, много трудно може да достигнем до истината. Би трябвало наистина да има хора, които да бъдат ангажирани с разследването, без да са замесени в предварителните действия, които са извършвани на място в деня на, ако искате, сложете кавички на покушението, срещу главния прокурор, за да могат да се определят нещата. Не случайно слагате кавички. Не случайно слагам, защото поведението на главния прокурор също е необяснимо. Той най-малкото трябваше да даде поне първоначални обяснения на факта, а не да влизаме в една заблуда, било ли е семейство в колата, не е ли било и как стоят нещата и прочее.
Разбира се, че всеки мисли за семейството си и за децата си и той може да мисли за тях и когато са в колата и когато не са в колата. Така че липсата на подобно обяснение след това дългото му отсъствие и продължаването всъщност на липса на негово становище по случая. Той каза, че няма и да коментира исканата оставка. Вчера чухме... Не за оставката говорим. Значи, оставката не се коментира. Тя или се приема, или не се приема по съответния ред. Другият въпрос е, че трябва да говорим и за състава на Висшия съдебен съвет и за неизбраната... Господин Свинаров, според вас, понеже казахте състава на Висшия съдебен съвет, това означава ли след като видяхме тяхното действие и желание, че той няма да бъде променен? Може ли така да го разчитаме? Също е възможен вариант. В край на краищата ние действително не познаваме нещата в дълбочина, не само от към явната им страна, но още повече от така наречената сенчеста или задкулисна страна. Така че е много трудно да се отговори на този въпрос. Трябва да кажем, че и прокуратурата днес се отрече за този въпросен израелски експерт. Той изобщо не е бил на мястото. Това е официална информация. Пак стигаме до тези противоречия. По телевизията гледахме едни откъси, които ни предложиха, вероятно от самата прокуратура и следствие. И всъщност не знаем нищо друго за случая. Сега чухте какво каза днес и президента Радев. Възможно ли е тази искана оставка? Демерджиев също каза, не би да става въпрос за това да се намесват нечии и чужди интереси и да сменим Гешев с някой друг. И да не стане промяна, а подмяна. Значи то, ако Гешев му се приеме оставката, задължително ще бъде с някой друг и на нас остава само да се молим той да е на друго ниво и професионално. Те имаха предвид на същото ниво. Просто да не се смени, да остане същата съдебната система. По същия начин възможно е политиката това да е защита, и прокуратурата да работят. Възможно е това да е защита е на системата в сегашния вид. Всичко е възможно, още повече, че ние така и не сме чули от политическите сили, които няколко парламента поред искат да правят съдебна реформа, не сме разбрали какво точно искат. Защото освен контрол над главния прокурор и възможността за неговото разследване, ние като че ли почти не знаем други неща, които биха могли особено да се осъществят без промяна на Конституцията. Добре, как си обяснявате това, което се опитвам да ви попитам от самото начало на нашия разговор? Кое обърна всичките тези неща? За два дни виждаме коренно различна ситуация. Вчера бяхте ли изненадани, когато чухте приоритета на Мария да Габриел? Не искам да ставам мнителен, но понеже в България нещата отвътре трудно се развиват, би трябвало да има някаква външна намеса. И може би някой иска да се получи оставката на Гешев преди да влезе в някои от списъците, които, например, Финансовото министерство на Съединените американски щати обявява. Всичко е възможно, но в момента само гадая. Но във всеки случай, без външна намеса, едва ли бихме могли да реализираме подобни действия. Значи този сценарий, който гледаме, е дело на външна намеса. Така допускам. Обратното би трябвало да се случи преди 3 години. На госпожа Габриел може ли пак да е дело на външна намеса или стигаме твърде далеч? Не, възможно е. Госпожа Габриел отдавна работи в европейските структури и тя има опит от европейските структури. Вероятно, нейната номинация за премиер се дължи и на това, че тя би могла да помогне на България, но само ако България си помогне сама. Така, например, тя не би могла да влияе на решението на Европейската комисия по отношение на плана за възстановяване и търсените от България промени. Да се надяваме, че един еврокомисар, пък бил той и заместник-председател на Европейската народна партия, би могъл да въздейства на подобни факти, за мен е несериозно. Плюс това, никой не се опита да очертае интереса на България. Аз не знам от колко години българските граждани знаят, но поне от 20 години се говори за подобна промяна във въглищните ни централи. Очевидно е направено малко и България плаща невероятно големи суми за въглеродните емисии, които нарастват като стойност всяка година. В същото време не сме се подготвили.
Ами, не сме си написали домашното. Това да питаме какво правим 20 години. Това домашно не е лесно за писане, но ако не си го написал за 20 години, ти просто нямаш готовност да го свършиш никъде. Господин Свинаров, и сега отсрочването не ни води до нищо добро. Е, води до това, че ние не получаваме следващите пари. Според вас ще има ли кабинет? Как ви изглеждат нещата? Ето сега имаше среща между Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ СДС. Дори изненадващо Борисов дойде на тази среща, като че ли да смекчи тона, който беше изострен. Да, мисля, че има реална възможност да има правителство, и то точно в първоначално обмисления вариант А, да го наречем, между първата и втората политически сили. Кое ви води на тази мисъл? Ами, според мен и двете структури са достатъчно отговорни, за да разберат, че е много по-добре да направят проевропейско, проатлантическо правителство с наистина доказано компетентни хора в състава и на двете политически сили, отколкото да се търси подкрепа от друга страна. Друг е въпросът, че вече бяха правени експерименти, примерно с участие на БСП в управлението, и не бих твърдял, че този експеримент е особено успешен. Особено в тази ситуация, защото чухте и какво зададе генерал Атанасов като приоритети. Да дадем въпросните снаряди на Украйна, тези 155-милиметровите, защото сме ги имали. Ами да това, се смени. Това няма да стане с мнозинство без Продължаваме промяната и Демократична България. Зададе въпроси за службите, което не е маловажно, да не се вече под крилото на президента. Не искам да говоря, защото особено като председател на вътрешната комисия в парламента съм имал възможност, макар и не в детайли и не строго професионално, да навляза в тяхната дейност и финансиране. Според мен за размера на финансиране дейността, която извършват, е значително незначителна. Би трябвало наистина службите, имам преди всички служби, би трябвало да бъдат наистина в правомощията на изпълнителната власт, която и по конституция определя външната и вътрешна политика на страната. Другото, което каза Кирил Петков и което може би ни изненада, че все още не са взели категорично решение. Те първо отново ще питат органите, ще има срещи. Не казаха категорично не. Ами, тези, може би, неща, които излязоха, неща, за които се шушуха последните 2-3 дни, че постовете са раздадени вече между БСП, ДПС и Има такъв народ. Да не би пък това да е някаква игра на финала на нашия разговор? Възможно е да е един допълнителен натиск и да се случи варианта, за който говорихме преди малко. А действително, какво се прави, за да се питат структурите? Имаше достатъчно време, повече от месец парламента вече е сформиран и заседава. Имаше достатъчно време тези въпроси да се решат. Ние отново загубихме един месец, ние, българския парламент, но и българските граждани, загубихме един месец в подобни пререкания, кой да води бащина дружина. И дотам я докарахме, че според мен дружината вече трудно би отстояла на варианти, които ни харесват. Така че сега да питаме някой, който няма да влезе в правителството, ти искаш ли да има правителство? На мен ми звучи малко несериозно на фона не на политическата основа, а на фона на личните изживявания и възможности на всеки един български гражданин. Въпреки че всички отричат, възможно ли да са раздавани министерски кресла? Не са раздаване, вероятно са предлагани и обсъждани. Това го допускам, защото този те план всъщност за това се правят подобни срещи в плана Б. Впрочем, в плана Б аз, понеже съм работил с ДПС, примерно не бих имал нищо против да участва и ДПС в едно управление, но имам резерви за останалите политически сили, които са привлечени за участие в плана Б. Говорите за БСП, Има такъв народ. Да, да. БСП като доказано некадърни, Има такъв народ като недоказани всякакви. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Завършваме с тази ваша прогноза. Според вас ще има кабинет. Дай Боже. От първите две политически сили. Николай Свинаров пред Денят УНР. Сега следват реклами, а вие останете с нас.